операция търси си колата. Да, дъската ми е бяла. Точно толкова, колкото всичко навън. И ако актуалната тема сега е дълбокия сняг, минусовите температури, невидимите снегорини и като цяло оплакването от обстановката, аз избрах да не бъда актуален. Реших, че ако трябва и се опитам да създам тренд, нека той не е основан на нещо пошло и негативно. Нека е нещо, което ще ни направи по-добри. И все пак, ако видите снегорин, пожелайте си нещо. Изминаха точно 50 дни от Световния ден на думата Благодаря. Казвайте благодаря по-често, много по-често, на всички и за всичко. Искам и се по-често да използваме в речика си тази дума. Винаги ще намериш на кого да я кажеш, било то на вестникаря, на магазинерката или на любимия човек. Влагайте обич в тази магическа и красиво суетна дума. Може би едно от първите неща, на които учим децата си, е да казват именно благодаря. Постоянно ги подбутваме, няма ли да благодариш? Де да имаше кой да напомни и на нас самите? Тази думичка крие неподозирани заложби и дълбока магия, която трансформира всичко отрицателно в положително, която винаги носи след себе си красиви емоции. Едно чисто и просто благодаря преобразява намръщеното лице в лъчезарно, жизнено и топло. И да, говори от личен опит. През изминалото лято предприех самотно приключение, опознавайки родината и тя опознавайки мен. Една късна вечер, след изключително натоварен и тежък буреносен ден, съвсем неочаквано, както проклинах на вселената, една кола спря на отбивката и две сенки се доближиха до мен. Бяха мъж и момче, англичани, молещи ме за помощ. Нуждаях се да им покажа посоката и да звъннат един телефон на наетата от тях вила. Позабравил съм доста английския си, да не говорим за акцента им, но все пак успях да им помогна. Благодариха ми, побъбрихме си малко за моето начинание, сторим се смело, може би и безотговорно, но и вълнуващо. Благодариха ми отново и продължиха по пътя си. Зарадвах се, че успях да им помогна. Предвид късния час, едва ли щяха да срещнат друг по пътното платно. Аз им помогнах само с посоката, а те осмислиха деня ми. А не е ли това щастието, да правиш другите щастливи? Всеки ден е денят на благодарността. Да превърнем американската традиция в ежедневие. Хаштаг благодаря долу в коментарите. Събудете се сутрин и помислете за какво сте благодарни днес. Наистина важните неща са пред очите ни. Нима не си струва да си благодарен, че дишаш, че имаш щастието да се насладиш на този ден. Или че си свободен, колко хора живеят потискани по всевъзможни начини, физически или психически. И да, прави сте. Какъв пример давам, като аз самия не ви благодаря. Но ще го направя съвсем скоро. И вие ще ми помогнете, както го правихте досега. Хаштаг благодаря, за да се видим отново. Хаштаг благодаря, за да се видите вие в този формат. Хаштаг благодаря, за да направим деня на някой по-красив. Истината е, че хората обичат да чуват думата благодаря. Кара ги да се чувстват полезни, значими и доволни, защото са помогнали с нещо. Аз се чувствам така, когато чуя благодаря. Мисля, че не го чувам достатъчно и ми се иска да е по-често. И поне правя нещо по въпроса. Казвам на другите благодаря. Едно добро начало. Затова ви благодаря, че изгледахте това видео. А ти, на кого благодари днес? За да ме подкрепите в това поредно мое начинание, коментирайте долу в коментарите и натиснете палец нагоре. И не забравяйте, бъдете всеки ден по-добри от вчера.